Здравейте, приятели! Днес ще направя едно кратко клипче за биорезонансните функции и възможности на нашия комбиниран уред SkyZapper. Спокойно можем да причислим биорезонанса като част от холистичните методи за алтернативно здраве. Все повече хора започват да се връщат към тези методи, които са били широко разпространени миналия век, но след появата на лекарствата, бавно и постепенно започват да изостават малко. Биорезонансът е един изключително добър алтернативен метод, както за оздравяване на организма ни, така и за стимулиране на органите и процесите вътре в нашето тяло и връщане към тяхното нормално функциониране. Биорезонансът е бил открит като метод за лечение около 30-те години на миналия век от доктор Ройл Реймънд Райф, който след изключително много изследвания е установил, че всичките причинители на болести в нашия организъм живеят на определена честота, както и всичко останало в природата, което функционира и вибрира на определени честоти. Както ние самите, органите ни, и тези патогени живеят на определени честоти. И когато те биват облъчени със същата честота, на която живеят те, се получава резонанс. Това е взаимодействие на честотата, която облъчва патогена. Започва да се получава треперене, да набъбва този патоген и след известно време облъчване той се пръска или се поврежда необратимо. Така че нашата отделителна система след това го изхвърля, за да детоксикира организма ни от тези мъртви патогени. Ние бихме могли да спомогнем това детоксикиране с малко повече прием на вода от обичайния ни, а ако тя е сребърна, е още по-добре. Това, което доктор Райф открива, той реално изследва и систематизира над 1700 програми с конкретни честоти на тока, които влияят на конкретните патогени, причинители на различните болести. Всички тези над 1700 програми ги има вътре в нашия запер, има ги в софтуера за компютър, който управлява запера, има ги и като възможност да ги разгледате на нашата страница, ако ви е интересно, zaper.sky.bg. След изследванията на доктор Райф, Хулда Кларк е една канадка, която стъпва като основа на неговите изследвания и прави свои собствени изследвания за рака, доказва, че той може да бъде излекуван чрез биорезонанс, има свои собствени програми, които също ги има вътре в запера и тогава тя прави първия в света към онзи момент запер, който постепенно започва да се разпространява къде е по-малко, къде е повече. Преди около 8 години ние направихме първата версия на SkyZapper, високотехнологична, за да може тези честоти на тока, които биват изпращани към нашия организъм, да бъдат точно такива, каквито трябва да бъдат, каквито Райф и Хулда Кларк са ги изследвали, за да може да има това благотворно оздравително влияние или съответно стимулиращо на органите ни и на процесите, които са в нашия организъм, да ги връща към нормалното им функциониране. Така че това, което запера прави, има един изключително перфектен правоъгълен импулс до 100 000 Hz, който облъчва нашия организъм точно с тези честоти, които са открити от доктор Райф и доктор Хулда Кларк, за да има максимална ефективност. Надявам се, че това видео ви е било полезно. Ще се радвам да ни кажете и какво още бихте желали да видите и да ви дадем информация за него. А ние ще продължим с това как се усещат различните програми, различните честоти в дланите ни, отдолу на стъпалата ни, когато използваме стелките, каква е разликата в усещанията при мъжете, при жените и при децата и защо се получава така. До скоро!